Шип Шакти Филмс представят индийския филм Учителят. Сценарий Кей Багерай. Музика Бапила Хири. Оператор Кей С. Пракаш. Продуцент Арси Пракаш. Намасте, Мухияди! Да излезе момичето пред съвета на селото. Вижте как е застанала. Сиди и чака. Знаеш ли кой управлява това село? Щом ти говориш, ти кажи. Ти нямаш да си друга работа. Поведението ѝ трябва да бъде обсъдено. Трябва да разпитаме. Ти мълчи или си върви? Нали твърдеше, че трябва да й простя, защото ми била дъщеря? Ами ако някой страничен човек дойде в селото, какво ще си помисли? Какво толкова ще си помисли, сър? Дори да не беше накарала другите да си противопоставят на сватбата ми с нея, пак щяха да са на нейната страна. Охо, пандиджи! Всички теб чакат. Ела тук. Какво му направи? Нищо, просто си седя. Защо? Нищо не съм сторила. Мете! Тези хора дойдоха в храма да се молят за прасата. Аз отидох да взема прасата отвътре и оставих чинията с парите при тях. В нея имаше 25 рупи. Като се върнах, не намерих нито чинията, нито парите. Парите бяха изчезнали. Тези хлапета са направо невъзможни. Пуджариджи, аз взех само 2 рупи. Чинията беше под дървото. Рамо взе цялата чиния и после избяга. Ако не вярваш, извикни го и питай. Молчете! Прекалено много ви знаят устите. И преди мамахте хората, а сега вече Господ не зачитате. Не знаете ли, че най-големия грях е да крадете и лъжите Господ? Повдигнах въпроса, защото тези 25 рупи бяха общи. Само 2 рупи. Храбрецът изпълни дълга си. Ще ти кажа аз кой е храбрец. Върви си вкъщи, иначе ще ти изцеда всичката храброст. Защо се карате? Всеки път, когато се карате за такива неща, се отклонявате от темата и губите времето на съвета. Нашият баща ще направи както сметне за добре. Правилно. И да ги накажете, това няма да ги вразуми. Оня ден тези приятелчета влязли в нивата ми и ми спомачкали всичкия памук. Вярно ли, че сте влезли там? Мислихме да идем само до оризовите полета, но се наложи да минем през памуковите, тъй като видяхме, че той се държеше непристойно с една жена. Коя е била тая мръсник такъв? Бързо се прибира из къщи, там се оправим. Ако продължаваме така да галим децата с перо, ще ни се качат на главите. Не се обаждай, Седжи. Тя не е обикновено дете, а дъщеря на кмета. А твоя син е света вода на напита. Ако знаеш какъв разбойник е само. Открадна портмонето на един човек, който вървеше пред него и си замина, защото никой не го видя. Чувате ли какви ги говори дъщеря ви? А какво да прави, да мълчи ли? Обвиняват само нея, а тя мълчи, така ли? Да не искаш да кажеш, че другите деца правят били, а дъщерята е невинна. Внимавай какво говориш за дъщеря ми. Ако кажеш нещо лошо, кръв ще залее село. Ако говорите така пред децата си, какво ще постигнем? Деца ли? Приказвай каквото ще. Единственият начин да се отървем от пакостите на децата е да отворим училището отново. О, сър, откъде ще намерим учител за това училище? Не се притеснявай. След 2-3 дни ще дойде учител. Ще имаме учител? Рада, ела. А моите 25 рупи? Още веднъж да се повтори и ще ти изчупя краката. Чакай, какво правиш? А ако още веднъж я видя там, ще ти изчупя главата. Да срами така, че сте на семейството. Да не съм те видял повече да скиташ пак. Играеше ми с децата, това е всичко. Защо я биеш толкова жестоко? Да не си полудял.
Моля ви, не дайте кмета. Мистер Джумундаджи, какво правите? Бият я като чилия животно. Тя е дете все пак. Дете ли? Тя дори не разбира как да излиза пред цялото село. Станала е същинска скитница, а ти я наричаш дете. Каквото ще да е, тя е вече голяма. Ако се случи нещо, или я нараниш, ще я скатиш, кой ще се грижи за нея? Чичо, ти му обясни. Като ме бият тая дебела тояга, може да ме усъкати. В днешно време мъжете не бият жените си. Питайте го защо ме бие, все едно, че съм му жена. За това ли се е оженил? За да ме бие, докато се щупи пръчката. Чухте ли я? И вие ми разправяте, че била дете. Остатък говорят такива сериозни приказки и ми ги заявява преспокойно. Защо спориш с нея? Единственият начин да я окрутиш е да й намери жених колкото се може по-скоро. Няма нужда да търсим. Онзи дангалак, който стана военен, но направи доста пари. Ще я оженим за него, той има голяма къща. Защо пък трябва точно за него? Не искам да се женя за военен. Искам сама да си го избера. Защо? Не те ли задоволявам, че от нашия край? Като кажа нещо, не се отмятам. Знаеш много добре, че ако продължаваш да настояваш, до никъде няма да стигнеш. Кажи ми, има ли някой от нашите мъже, който да няма тайна любовница? А ти ще ми кажеш ли защо всяка събота? Млъквай, диване такова. Ако си отвориш устата още веднъж, ще те прибия отбой. Където и да отидеш, все ще се върнеш. А тогава ще те подпукам, чеклите. Никъде няма да намериш поет ни цветя. Като си ги сложиш, мъжете ще се лепят по теб като мухи на мед. Никой няма да може да ти устои. А като си свършиш работата, ела утре пак, ще ти дам други. Донеси ми 3 чаши чай. 3 чаши чай. Пожари, колко време ще киснеш тук? Много е горещо, за къде да бързам? Нали ти донесох 1 чай? Сложил си толкова много захар, освен това, из него плуват листа. Едно кафе ще ти дойде по-добре. Ще ти донеса едно. Какво безобразие! Това село има 5 храма и само 1 кръчма. Какво каза? Нищо, добре е, добре е. Купете си рози, господа. Купете си рози. Пандиджи, какво си се разсълцал такъв? Да не си ял нещо люто? Не, няма ми нищо, мадам, от горещината е. Не мога да се спра. Толкова е горещо, че едвам дишам. А и този чай, толкова пари, че едва го държа в ръцете си. Как може да ми донесеш такъв горещ чай? Това лъвница е, до кога ще продаваш цветя? Че какво друго да продавам? Стига си продавала, ела ми на гости. Ще те почерпя със студено мляко. А след това ще видим. Я изчезвай, мръснико. Ако ти шляпна един, ще ти изпопадат всичките зъби. Дрисла такава. Откакто съм дошъл в това село, никой не е вдигнал ръка срещу мен. Я, по-спокойно. Как не те е срам да заплашваш това младо момиче? Ти не се намесвай, подичи. Аз съм поджари на това село. Смееш ли да ми посегнеш? Аз съм божият наместник. Ще те направя на пух и прах. Мошенник такъв. О, господи! Той смее да нарича своя прасат мошенник. Да му се обръсне главата. Я не се разправите през станда ми. Вървете да се карате на друго място. Хайде, глупако. Глупак ли? Ти си отнесеш боя. Ти само се опитай. Хайде, бейби, ела с мен да видиш какво ще стане. Дало ръцете или ще ти избия зъбите. Гледай, внимава е малката, както ти казах, до ден днешен никой не ми е посягал тук. Кълпазанке... Ти ми посегна. До сега никой не е вдигал ръка срещу теб. Днес аз го направих за първи път. Няма да ти се размине, немирните. Ама какъв шамар ти заби. Звучи като камбаните в храма. Още ми кънти в ушите. Опазил ме Господ. Ах ти, глупав поп, изчезвай от тук. Махай се. Утре като дадеш да пиеш чай, ще ти кажа аз. Ще ми сърбаш по парата, ей, поп. Ще ме запомниш.
Лада! Лада, какво ти е? Минаха три дни. Утре ще дойде новия учител. А какво ще правим, като дойде? Трябва да го прогоним по някакъв начин. Рада, каквото и да си намислила, ние сме с теб. Добре, ще го направим заедно. Рада, кога ще се жениш? Съвсем скоро. А за кого ще се жениш? За един много добър човек. Значи ще се жениш за учителя? Не дай да споменаваш името му. Той вече е имал две жени. Иска мъж, който ще ми бъде верен и ще бъде само мой. Освен това искам и много други неща. По-добър съпруг. Най-добрия. Само кажи какъв мъж искаш. Ще ти го осигурим. Bye.
Оставете ме тук. След всичко това трябва да спрете автобуса на някоя река и да го измиете основно. Децето ми измъси всичко. Ще трябва да го почистите. Оставете го. Извинете, това село Гангапур ли е? Не, това е Дарампур. Гангапур е следващото село. Тилу? Тилу, това сигурно е новия учител. Отива към нашето село. Отиди и разбери дали е той. Хайде. Сър, на къде сте тръгнал? Тръгнал съм към село Дарампур. Ти защо питаш? Сър, а какво ще правите в селото? Много питаш, но отивам при кмета на селото. А какво ще правите там? Значи искате да се видите с кмета? Какво ще правите там, сър? Нали ти казах вече? Много си любопитен. Какво стана? Той отива у вас. Отива при баща ти. При баща ми ли? Защо? Ами не съм го питал. Да не е някой роднина. Вие наистина ли отивате при баща ми? Не съвсем. Отивам при кмета на селото. Но сър, баща ми е кмета на селото. По каква линия сте ни роднина? По майчина или по бащина? Не съм ви роднина. Работата е там, че аз трябва да отседна в селото ви. И тъй като ще ми е нужна къща, ще трябва да се обадя на баща ви, който е кмет. Разбирам. Дайте ми нещата си. Аз ще ви нося багаж. Никакъв случай. Сър, не ни създавайте трудности. Вие сте гост на баща ми. Нека поне да ви помогна с багажа. Е, в такъв случай добре. Ето, дръж това. А това е за мен. Не е за мене. Това е детето ми. И аз това имах предвид. Но защо не е дошла и майка му? А, ясно. Я ще дойда по-късно. След като си намерите къща. Останалата част от семейството си е вкъщи и ще дойда като се установите тук. Много е сладко. На кой е това дете? Моето. Съмнявам се. Как може такова сладко дете да е твое? До кога ще продължаваш да бърбориш? Колко пъти има още до селото? На половината сме. Какво значи на половината? Означава, че сме изминали половината и ни остава още толкова. Мога ли да ви питам нещо, сър? Питай. Какво ще правите в нашето село? Аз съм учител и съм дошъл да уча децата. Мислите ли, че вместо да учителствате, е по-добре да отворите зеленчуков магазин? Предложението заслужава внимание. Ще го обмисля. Предупреждавам ви, че децата от селото са големи палавници и баладжии. Ако само за момент ги оставите без внимание, можете след това да съжалявате. След като съм станал учител, значи съм наясно с тези неща. Държа на дисциплината. И никой няма да може да ме прави на глупак. Какво сте направили с багажа ми? Заповядай. Чаят ти струва рупа и 20. Ей, какво е това? Боже, вчера бяха само листа, а днес вътре има цял животински косъм. Имам косъм в чая. До кога ще се разправя с теб? Знаеш ли на кога косъма? На кого? На рупа. Така ли? Да. С нощи тя дойде при мен в хотела. И защо? Дойде се да направим чапати и косъма е най-ни. Това е косъм на рупа или на папа? На рупа. Мога да изям всичко, което е докосвала рупа. И косъма, и чапатито, всичко. А тази ръка? Това е човешка плът. Аз съм по-джери.
Не ям човешко месо. Цареш? Манеш? Да, сър. Рангопал? Да, сър. Боле? Да, сър. Балвант Рам Пат Винаяк. Шишанкал Тукари. Тук съм, сър. Момче, името ти е толкова дълго, а ти почти не се забелязваш. Къде си? Тук съм, учителю. Ти ли си бил? Къде са приятелите ти, Кадан Джаган и Раха Садеян? Тройката. Днес е денят на независимостта. Ще ви извикам след това. А сега учениците на Махавер да седнат отделно. Искам да знам колко от вас са учили преди това и колко не са. Така. Колко прави 4 плюс 4? Гопал? 4 плюс 4 прави... 8. 8. 8. 4 плюс 4 прави 8 цяло. А 5 плюс 3 колко прави? 5 плюс 3... 8 глупако. 8 глупако. Глупако? Нарече ме глупак? Защо? Защо ме наричаш така? Ти? Стани. Мълчи. Тя е вече голяма и понеже отдавна е учила тези неща, сега се чувства доволна от гласа на най-малките. Какво търсиш тук? Тя е винаги сред децата. От цял ден си играе с тях. И когато те отидоха на училище, тя остана сама. Нямаше с кого да си говори и да си играе. Затова дойдох тук. Ако ми разрешите, ще остана. Никакъв случай. Да не искаш да разваляш дисциплината. Какво говорите, сър? Как така ще развалям дисциплината? Моля ви за разрешение да остана. Ще си стоя мирно и тихо. Няма да ви преча. Тихо, тихо, малкия. Той е добра момче. Тихо. Той винаги спира да плаче, когато го докосна. Ти върви да четеш. Да не съм ви молила да седна в кута ви. Защо си ядосахте толкова? Вашето дете може да седи в клас и да си плаче колкото си иска, аз не... Нека да остане учителю. Какво ви пречи? Ти мълчи. Хайде, върви си. О, Боже, смили се над бедните деца, защото някои хора се мислят за всемогъщи и се разпореждат както си искат. След като вече си отиде, да пристъпим към урока. Нямаш ли поне капчите срам? Какво си мислиш? Това училище ли е или цирк? Чакайте! Виж само как нарязвам продуктите. Отлъчи. Играй си кротко. Не дай да ходиш нататък. Там има мравки. Ще те ухапят. Ох, какво си направил? Напишкал си се, сега плачеш. Всичко си умазал. Но няма значение. Ти си единственото ми дете. Какво значение има, че си се поумазал? Дали сме заедно? Баща и син. А сега кой ще го почисти? Аз няма да го пипна. Рада! Рада! Чило има 5 рупи. Ела, ще отидем на кино. 5 рупи? Откъде ги взе? Рукият ми, баща. Ако му поискаш 5 рупи, вместо тях ще ти даде 10 пейса. Затова знаеш ли какво направих? Отидох вкъщи и му казах, че съм загубил банкнотата от 5 рупи. А той ми удари един шамар и рече, отивай да я търсиш. Значи, щом банкнотата е загубена, трябва да я търсим. Но я я намерим, я не. Виж само. Ела бързо, ще закъснем с киното. Добре, ще отидем. Но да знаете само какво видях. Какво? Той готви. Готви? Учителят готви в къщата си като жена. Искате ли да отидем да видим? Каква полза само да го гледаме? Ако ходим, тогава да опитаме. Те
Хайде да влезем и да му вземем яденето. А чувствате ли какво ще ни се случи утре като отидем на училище? Тихо! От какво те е страх? Виж мен. Хайде, ела. Яща по-бързо и да си ходим. Рада, много е вкусно. Само салатата е малко пресолена, нали? Нищо ми няма. Значи се наядох. Вие изяжте останалото. Рада, също приядох. Яж, за да имаш сили. Храната е важна за здравето. Баба, дай нещо за ядене. Какво е това? Орис или зеленчук? Малко орис от вчера и пиле. Сипи нещо топло за ядене. Как да ти кажа? Аз самия бях приготвил храната. Отделен въпрос беше дали е хубава. Лошото е, че изчезна. Поне малко дай. Ето ти това. А сега върви. Готово, да вървим. Ей, какво правите? Наядохте се сега, искате да оставите съдовете тук. Ти ги занеси на учителя и му предай благодарности за вкусната храна. Без съдовете той как ще си готви? Ако искате си вървете, аз ще измия съдовете и ще ги оставя от тях. Рада? Добре де, взехте ми яденето, поне ми оставете съдовете. Как си, Пракаш? Какво си увисил нос? Да си виждал съдовете ми, братко? Видя ли някой да ги носи? Толкова шум за нищо. Какво си се загрижил? На мен ми изчезна жената, а ти зени съдове плачеш. Всеки с проблемите си. Един му изчезнала жената, на друг съдовете. Но ако разбереш нещо, бъди се. Ето ти съдовете. Може да си ги преброиш. На кого оставяш съдовете? На учителя. На учителя? А защо ги хвърляш така и хукваш да бягаш? Оставете я, сър. Цялата работа е, че детето ми се разплака и аз помолих Рада да измие съдовете вместо мен. Тя ги изми и сега ми ги донесе. Ако е така, защо ги хвърли на земята? Защо не ги занесе в къщата и да ги остави там? Да не си ги вътре? Щом ме видиш и веднага почваш да ми се караш. Хайде! Значи вече си хапнал? Да, хапнах. От жена си разбрах, че имал си семейни неблагополучия. Бог те оставил сам с невръстно дете на ръце. Без жена, която да се грижи за него, ще ти е много трудно. Още си съвсем млад. А ти си вече достатъчно голяма, за да вършиш нещата до край. Изядохте всичкото ядене, но не стигнахте до десерта. Затова ето ти тези плодове. Вземи и тигана. Сигурно имам стари задължения към теб. Да ти приготвя със собствените си ръце обяд и да те... Моля ви да ми простите, сър. Нямах представа какъв тежък живот водите. Шегата съвсем не беше на място. Никога повече няма да направя подобно нещо. Няма да ви причиня болка. Обещавам ви, учителю. Какво толкова е станало? Чисто и просто сте ми изяли обяда. И що е нужно да проливаш толкова сълзи? След като чух разговора между вас и баща ми, се почувствах много зле. Вие сте се отдал на грижите за това малко невинно същество и заради него сте пренебрегнал целия свят. А аз постъпих детински и ви откраднах яденето. Няма значение. Взели сте храната и сте изяли голяма работа. Нищо кой знае какво не е станало.
А сега какво ще ядете за вечери? Взехте ми всичките съдове и ме оставихте без нито един. Ти ги изми и ми ги донесе. А сега ме питаш какво ще приготвя за вечеря. Бебето се наяде, нали? Благодаря на Бога, че бях оставил малко мляко под възглавницата. Ако го бяхте видяли, щехте да го вземете. Хайде, върви. Учителю, като отидете на училище, аз ще остана да гледам малки. Това е мое дете и аз не мога да го оставя на някой друг. Моя работа е да си го гледам. Ти върви. Не знам защо, но чувствам, че трябва да направя нещо за вас. Нали ти казах? Върви си. Колко сме разгневени. Детето се е метнало на майка си по характер и по красота. Ето ти 4 бутилки. Напълни ги с мляко. Учителю, ти си като малко дете, което се нуждае от грижи и ласки. Протегнал си ръце и просиш любов. Ти си този, който подлага ръце за някой друг грош. В случая просика си ти. Всички се заяждат този будил. Добре му затвори устата. Ти мълчи, подери. Иначе на сила ще ти насъдя малко уважение. И какво точно ще ми направи? Я ми кажи, защо отвори тази кръчма? За да се кара с клиентите си ли? До сега не се е родил човек в това село, който да ме предизвика. Каквото кажа аз, това става. Какви велики крале и императори са били унищожавани? Какво да говорим за червей като теб? Наречете червей! Ще те накарам да млъкнеш завинаги! Хайде, де! Дигни ръка срещу мене, аз съм Божий служител. Ще видим какво ще ми направиш. Какво е станало? Кой го е бил? Кажи ми и ще го нарежа на парчета. Никой не го е бил. И тримата утре ще изядем пердаха. Учителят е научил, че сме му откраднали храната и сме я изяли. Звънецът би вече. Какво правите още тук? Хайде, деца! Така. Всички знаете, че на север от Индия се намират Хималаите, а на изток океана. Влезте. Явно за вас тримата слънцето изгрява по-късно. Така ли е? Дай ми кажете, хареса ли ви вчера храната? Бринджала, който сам приготвих. Беше много вкусен, нали? Или може би беше малко пресолен? Кажете ми какво ви се яде. Аз ще ви приготвя. Явно много ви харесва храната, която аз готвя. Учителю, аз им казах, че е голям грях да се краде от къщата на учителя. Но те не ме послушаха и казаха, че лъжеш пред учителя. Чакате жестоко наказание. Аз ти лъжа. Ако е така, точно така е. Ти изяде храната. Не, ти я изяде. Тихо. Вие сте си разделили храната помежду си, а се обвинявате един друг. Ако пак ви се прииска да си хапнете, поне ми кажете да купя 1/2 кг повече рис, за да има за всички. А сега не говорете повече и сядайте. Значи, няма да ни не кажете, така ли? Не, сядайте. Учителю, няма ли да ни биете с прътката? Нали ви казах? Хайде бързо сядайте. Учителю, мога ли да ни полюляя детето вместо вас? Няма нужда да долюляеш никого. Млъквай и си сядай на място. Деца, за днес стига. Ред е на третокласниците. Вчера ви дадох домашно. Направихте ли го? Да, направихме го. Кои нямат домашно? Знаех си, че ще има 2-3 без домашно. Кажи ми, защо не си написа домашното? Имах да върша домашна работа и не ми остана време. Така, значи, не ни остава време за домашното, за да си вършим домашната работа. Да, сър. Значи малкият ти брат е имал домашно, а ти не си имал време да го напишеш. От утре ще идваш на училище, само ако си написал. Не, учителю, утре пак няма да имам време. Аз те моля любезно, ти ми обръщаш на възпитано, че няма да можеш да го направиш. Дай си ръката. Казах, дай си ръката. Какво ти е на ръката? Изгори ми е мащехата. Мащехата? Да. Баща му се ожени повторно, след като майка му умря. Тя е майка на Кину и затова го облича добре и го гледа. А на Була дава скъсани дрехи и го тормози по цял ден. Вчера седнах да си пиша домашното
но като ме видя мащихата, каза, свършил си работата, та си седнал да си пишеш домашното. Марш на работа, мързеливето. Тогава хвърли дъската, взе един горещ въглен и ми изгори ръката. Нищо. Нищо, момчето ми. Като се оправиш, ще го напишеш. Аз си отивам. Ти се грижи за детето. Отнес ти вече си не само негов баща, но и негова майка. Обещай ми, че ще се грижиш за него. Яжте по-бавно и не говорете. Бате, да ти донесе ли от яденето на майка? Ако майка ти разбере, че съм се хранил без нейно разрешение, ще ме набие. За мен храната от социални грижи е добра. Ето ти малко от моята. Господине, купете родина жена си. Направете я щастлива. Кои рози трябва да купя, за да те имам тебе, Рупа? Не ти прилича. Все пак си свещеник. Освен това съм и ценител на любовта. Оджари, колко деца можеш да направиш? След смъртта на жена ми не съм правил опити. А преди това колко имаше? Преди това някъде 3-4. Къде се вреш, некадърник? О, пратеникът на смъртта пак идва. Децата ти са незаконни. Вземи това. Не ти ще обяда. Като ти поръчам чай, него има мухи. Като ти поръчам ядене, него има косъм. Обяда не е за теб. Учителят го е поръчал. Ще му го занесеш, нали? Поджари, ще носи обяд на учителя. Ще го занесеш ли или не? Посягаш на Божий служител. Ще те направя на пепел. Не дрънкай глупости, тиквеник такъв. Как смеш да наричаш Божия помощник тиквеник? Ще те изгоря. Върви си по пътя. Аз ще си вървя, а ти гледай себе си. Непрокопсаник. Знаеш, че съм безпомощен и затова ме експлоатираш. Ще си се връща, да знаеш. Защо ме довалтваш? Какво е станало? Какво е това? Обяд. Трябва да го занесе на учителя. Господ е решил, че поджари трябва да го занесе. Ти на Господ ли слугуваш или на този мошенник? Благодаря ти, че ми отвори очите. Бог да те благослови. Дай ми го. Аз ще му го занеса. Бъди благословена. Нека Господ те дари с много деца. Дано да ти даде 12. Какво правиш пак тук, бе, глупак? Колко пъти ти казах да не досаждаш на това момиче? Тя не е длъжна да ти търпи простотиите. Ти чули, че до сега никой не ми е правил забележка в това село. Ако още един път ми се явиш, ще те прибива кой. Ти скачаш на Божий служител. Аз съм Божий служител. Ще гориш пъкъла, да знаеш. Рупа? Рупа си отиде, глупак. А тебе ще те направя на пух и прах. Заради тебе изпуснах момичето. Ела тук. Умното ми, момченце, трябва да се учиш и ще станеш голям човек. Влизай, добре дошла. Идваш тъкмо на време. Чакам обяда. Не съм дошла да обядвам. Носи ви яденето. Не ми трябва яденето, вече поръчах от кръчмата. Точно него ви носи. Нямаше кой да ви го донесе и затова го дадоха на мен. Ето. Благодаря. Thanks. Какво каза? Благодаря на английски. Да не ме мислиш за невежа. Учила съм до пети клас. Много добре. Прославяш името на учителя си. Може и да си ходиш вече. Това ни остави да обядваме спокойно. Защото ако продължаваш да ни гледаш така, ще ни се отиде. Срещала съм много хора с остър език, но чак като вас не съм. Знам, че ви донесох неприятности, но можеше поне от благоприличие да ме поканите. Не е нужно да ме гоните. Сама ще си отида. Вчера ти влезе в кухнята ми и изяда обяда. Ако те поканя, сигурно и мен ще изяде. Учителю? Какво има? Кой би бил? Никой. Братът на Дина е вързан за едно дърво.
Рафаел? Защо? Нощи мащехата му губила и не му дала да яде. Бедничкият не ял нищо и спал гладен. Сутринта, като умрял от глад, на път до училище откъснал едно манго, а собственикът на градината го хванал и го вързал за едно дърво. Тогава вървете при мащехата му и кажете. Казахме и, но тя каза да вървим по дяволите и да кажем на собственика да го бие, докато умре. Къде е той? Моля ви, елате с нас. Гледай детето, ще се върна веднага. Учителю, моля ви, елате. Мравките ми изпоядоха. Не плачи, синко, не плачи. Кой ти разреши да отвързаш, момчето? Учителя. Главата му се опряла в нея и е стапала. Мастър Джи е голям герой. Сам се би срещу 10 човека и ги победи. Рада? Ето водата. Бързо му напръскай лицето. Няма аз да го напръскам. Напръскай го, за да дойде в съзнание. Ако го напръскам, ще дойде в съзнание. Ще стане и ще си отиде. Нека полежи малко в това състояние, за да мога да го погледам. Рада, да не си влюбена?
नहीं रहता कोई नस नस में प्रीत जगती है Синко, знам, че стомахчето те боли. Като изпиеш това лекарство, ще ти мине. Айде, ам? Виждаш ли колко си хубав, като не плачеш? Браво, на татко. Майко? Влезте. С първия автобус ли дойдохте? Как е татко? Добре. Дойдох дъще. Ти винаги казваше, че мъжът ти е човек, който може да се справи с всичко в този живот. Но не можа да живееш дълго с него.
मगर मगर तू तो उसका साथ जिंदगी भर भी नहीं निभा सकी, जिंदगी भर भी नहीं। शक्ति успокой майка. Престани, майко. Ако продължаваш да плачеш, той какво да прави? Кой ще успокои него? Не плачи, майко. Как да не плача, дъще? Да, Господ, нема поне малко милост. Отиде си завинаги и остави това невръстно дете само с баща си. Станалото станало. Плач не можеш да я върнеш. Настани майка, така че да се чувства удобно. Тук ми е добре. Ще си тръгнем със следващия автобус. Дойдохме, за да поговорим с теб за женитбата на Шанти. Шанти е вече голяма мума за женене. Пари ли ви трябва? Не. Не пари. Шанти вижда на какви трудности си подложен, като гледаш това дете сам. И тези обстоятелства, какъв е смисъла да се ходи на друго място? Баща и също е съгласен. За това дойдохме да говорим с теб. Ако си съгласен, той ще дойде тук другата седмица. Двамата ще се разберете за останалото. Шанти, вземи детето за малко. Майко, ти имаш право да идваш в къщата ми, защото си майка на покойната ми съпруга. Но ако си тук с намерение да ме правиш пак зет, моля те, не идвай повече. Сине, може би ти нямаш нужда от другар в живота. Но това невинно дете има нужда от майка. Обмисли всичко спокойно. И тогава ми дай отговор. Рада, днес изглеждаш много голяма. Да не ви приличам на булка в това, Сари. Не говори така. Още съм много малък, за да се ожени за теб. Изчакаме да порасна и тогава. Ще ядеш, бой. Рада, нещо специално ли има днес? Да. Отивам при учителя да му кажа за сватбата ми с теб. При учителят ли? Учителят не е най-подходящият човек за теб. Рада, нали вчера в песента каза, че младоженецът, за който мечтаеш, е друг човек? Учителят въобще не е като него. Ти мълчи. Много е подходящ даже. Отивам да говоря с него. Ако искате, елате, ако искате, не. На теб ти нямам доверие. Този ден ми открадна обяда и го изяде. После трябваше да си готви на ново. Ако сега ми откраднеш детето, къде ще взема друго? Какви ги говориш? Дошла съм да говорим за нещо сериозно. За каквото и да говориш, не се приближавай на по-малко от 3 метра. Хайде, мадам. Говори бързо. Какво се умълча изведнъж? Ще се ожениш ли за мен? Няма да ти създавам никакви грижи. Ще се грижа за теб. Наистина. Мадам, до лялото има бисквити. Вземи ги и ги изяш. Млякото от майчина кърма. Спи ги него. Не се шегувам. Дълго мислих и реших, че това е най-правилното решение. Моля те, върви си. Има много важна работа. За това ти казвам. Докато ти работиш, аз ще се грижа за детето. До кога ще издържиш така? Ожени се за мен. Аз ще се грижа за всичко. И после? После ще вървиш гордо-гордо по улиците на селото и всички ще ти се виждат, че имаш такава хубава съпруга. И после? После ще ти родя и мое дете. Искам да изпитам трудностите, на които една жена е подложена. Говориш като голяма жена за женитба, за раждане на деца. Те ли е срам? Че каквото ме е срам? Това, което мисля, това и говори. Да не съм те питала за нещо греховно. Първо, изобщо нямам намерение да се женя. Още повече, ако се оженя за теб, ми народиш 7 наведнъж, какво ще правя тогава? Това ли е последното ти решение? Още ли не си тръгнала? Още малко ще хвърля в реката. Слушай, учителю, ще ти кажа нещо мъдро. Виждаш ли онова цвете там? Ще го откъсна и ще го сложа в вода. Това ще го запази, но не за дълго. Толкова време и аз ще се чакам да ми дадеш отговор. Когато цветето увекне,
Нека да чуя и твоята дума. Ти за какво ще съжалявам? Какво толкова смешно има? Просто споменах, че имам идея, освен да уча малките деца, да огремотя и по-възрастните. Какво толкова смешно видяхте това? Не ви прилича на вид, нали? След като малките свършат училище, може ли вие да изкарате по някой друг час? За какво ме на човек, дето работи само на полето, да се учи? Може ли по-дори да чета и пише? И аз устарявам. За какво ми е да уча? Аз съм се изучил достатъчно. Изучил съм Беляс, Комар, Сабхав и други. Ти научи децата ни. Това ще ни е достатъчно. Ей, къде отиваш? Това село. Откъде се взе това красиво момиче? Слушай, какво ти казвам? На лицето ти е изписано. Ти не трябва да работиш. Просто не си създаден за работа. Послушай стария пудери и няма да сгрешиш. Какво става? Някой кафе ли иска? Я, каква красавица. Бътри пресата, върви си. Извинете, мога ли да ви питам нещо? Питайте, питайте. Къде живее кмета на селото? Ще ви покажа. Не само къщата на кмета. И на баща ми къщата ще ви покажа. Елате, елате с мен. Както заповядате, всичко ще изпълня. Моля, заповядайте. Заповядайте. Добър ден. Нищо не разбирам. Какво мога да направя за вас? Казвам се Шоба. Бяхте пуснали обява, че търсите учител. Е, аз съм тук. Изпратена съм тук за детска учителка. За детска учителка, значи. Това е много добре. Къде ще ме настаните? Има доста свободни квартири, но... Първо влезте да почините. О, Боже, чуваш ли ме, Господи? Чуй ме, Господи, излизай. Цветето е червено. Трябваше да бъде бяло. Желанието ти се изпълни на следващия път. Трябва да почакаш. Пуджари, аз също искам да взема цвета и да ми гледаш. Добре, затвори си очите. Помисли си за Господ и си вземи едно цвете. Господи, чуваш ли ме, Господи? Чуй ме, Господи, избери си цвете. Браво! Изтегли бяло цвете. Господ ще помогне желанието ти да се сбъдне скоро. А какво е то? Последния път открадна един обяд и избяга. Дано да не си решила да крадеш статуята на Ганеджи. Дори да откраднеш, аз няма да му кажа. Чало го ли хало? Вземи това. Спи спокойно. Чуй ме. Искам да те питам нещо. Но няма да се сърдиш. Няма, питай. Представи си, че умра. Ще се ожениш ли повторно за друга жена? Какви ги говориш? Нека Господ първо да ти върне здравето. Дори да не останеш на този свят, ще те носи винаги в сърцето си. Служи това пред мама. Савитри? Да, сър. Ела тук. Днес се навършва една година от смъртта на жена ми. Това са ри и цветя са за теб. До вечера ела на вечеря със съпруга си. Добре, сър. А ти, детето ми, не се вълнувай много. Стой си мирен и си спомни за мама. Какво правиш тук? Не се сърди. Погледни това. Тъй като знае какво е твоето желание, отидох да помоля Бог да ми помогне да те имам. С негово присъствие аз избрах това бяло цвете. Това е и неговата воля.
Това е просто едно бяло цвете. Какво общо имам аз с това? Моля те, върви си. Не дай да рониш крокодилски сълзи. Нито ще ме умилостивиш, ще ме накараш да променя решението си. Кълна се в това дете. Кълна се в Бога. Ако не се ожениш за мен, ще се самоубия. Щом искаш, направи го. Само не се бъркай в живота ми. И слушай ме, учителю. В дните на слабост и трудности аз искам да се омъжа за теб, защото знам какво те чака. От както се помня, никога не съм плакала така пред някого. Днес аз плаках пред теб. Пролях сълзи, но ти не ми обърна внимание. Нека моите сълзи не бъдат забравени. Нека Бог, който ми е свидетел, да не ти прости. Рола, какво говориш? Рада, говориш ли последно за твоята сватба? Още ли не си разбрал? Отдавна съм взела това решение. И по топ да стане, пак ще се ожени за учителя. Нашият учител. Той знае ли? Той знае ли? Напълно ли си сигурна? Учителят се оплел в нейната пажина. Хората могат да говорят каквото си искат. Колкото и да ме разубеждават, няма да падна по гръб. Ето, тя вече е дошла. Погледни ги само. Твоят съпруг с чужда съпруга. Кило. Къде ли отиват? Че къде ли може да отиват? Сигурно отиват в стъкленото бунгало на върха. Ти чуваш ли се какво говориш? Как не ти беше неудобно да го кажеш? Рада, представи си, че Тило се е превърнал в учителя. Гледай сега какво ще правят в бунгалото. Гледай внимателно.
गगन को छू के प्यास जगे, आलिंगन की आस जगे, तुमको देखे बिन, तुमसे मिल बिन, एक पल रहा न जाए। गालों पर ये कैसे निशान, खोज किसी के मेहरबान। Че отива да се убие. Атма тяга? Тя ви обичаше и вярваше само на вас. Каза, че отида да се убеси. Мера дил тут гая е. За нищо на света не бих останала жива. Ти да не си полудяла. Теб какво те интересува? Какво искаш да направиш? Ако не се ожениш за мен, ще се самоубия. Какво знаеш ти за трудностите в живота? Рада? Рада? Какво правите? Какво е това бесило? Дъще, защо ще го правиш? Заради кого? Татко, ако аз остана жива, то тогава ще бъдат погубени името и авторитета си. Без да искам, аз извърших грях. Извършила си грях? Това ли съм те отгледал от парча месо? Това ли толкова пъти съм те измъквал от кота? Ти почерни името ми. Кажи, кой е той? Кажи ни, Рада, кой е той?
ठीक है ना आपकी बेटी आज няма да се поставя дъщеря ви. Готов съм да се ожене за нея. Но само при едно условие. Ако тя се закълне в детето ми, че това е вярно. Нека го направи. Какво се чудиш? Ако е истина, какво те притеснява? Закълни се дъще. Не бой се, нищо няма да му стане на детето. Тези, които лъжат и крадат, как ги е страх да се кълнат? Вземи детето и се закълни. Тогава той ще се ожени за теб. Сър, трябва да се успокоите. Това, което е било писано, така е станало. Забравете го. Двамата ще отидем. Ти по-добре си гледай твоята работа. Не се мисли в моите. Ла, иди да изпратиш. Всички останали да се махат. Слава Богу, че в нашето училище има само от първи до трети клас. Така си е. Ако училището беше до седми или осми клас, и там трябваше да учат дъщерите ни, кой знае как чака да ни ученят. Прав си. Старите винаги се прави. Още не е сърцем във пръста от гроба на жена му, и той се е засилил да си търси нова. Не дей да живееш с мисълта, че си постигнал това, което искаш. Сега започва истинския изпит в живота ти. Да поставим и обетни името ми пред цялото село. Оскверни честа ми. Затова, въпреки че вече си женена за мен, аз ще те оставя девица. Няма нужда да ходиш до реката. Аз съм ти стоплила вода. Какво правиш? Аз ти говоря, че ти помогам да изнасиш с дрехите. Поне вземи чай. Адара, махни си ръката. Махни си ръката или ще се убия. Приготвила съм нещо за ядене. Поне хапни и тогава върви. Този начин не трябва да си изкарваш яда на мен. Ако продължаваш така, ще си развалиш здравето. Какво има?
Видяхме се на реката и там той ме помоли да дойда. Ела, Пушпа. Ще ти давам по 30 рупи на месец. Докато съм в училището, ти ще се грижиш за детето ми у вас. Добре. Ганеш, Тасър, Шастри, Болу, Саветри, Болу, Шанкар, Шанкар, учителю, мен не ме извикахте, Ашок, учителю, мен не ми казахте името, Ашок, Ашок, никога през живота си не съм чувал ученици да лъжат учителя си. Ако не сте съгласни с мен, до вечера като заспем ударете с камък по главата. Питам ви, защо излъгахте, когато ви питаха за нас? Виждали ли сте ме някъде срада в полето? Виждали ли сте ни заедно? От тук нататък аз въобще не се интересувам от вас. Ходите на училище или не, вие за мен не съществувате. От сега нататък аз не ви познавам. Седнете. Слушайте внимателно, деца. Днес ще ви разкажа разказа за освобождението на... Учителю, какво става? Минава 9:30. Сега ли е време да си идва на училище? Учителю, не съм виновен. Казаха, че вчера учителят се е оженил и днес ще бъде затворено училището. Но като чух камбаната, веднага се затичах и дойдох. Може ли да остана, учителю? Остани, остани. Така. Днес ще ви разкажа разказа. Може ли за малко, сър? Исках да изясня нещо за себе си. Мислехте за сериозен и принципен мъж, а не минаха и две седмици и ти се ожени. Върви си при учениците. Но защо си толкова нервен? Ако не съм нервен, какъв съм? Като идваш да учиш децата, не може ли да се обличаш по-скромно? Или смяташ, че като се облякла по този начин, децата ще бъдат внимателни? А какво да кажем за държанието ти? Какво ми е на държанието? Когато говориш с жена, просто я гледай в очите. Не е необходимо да мяташ бълта си на самната. Да не искаш да кажеш, че очите ми обхождат тялото ти, докато говоря с теб, вместо да гледам лицето ти. Как можа да си го помислиш дори? Аз знам всичко. Само попитай тези деца какво са разказали за теб и Рада в полето. Чухте ли? Сега доволни ли сте? Хайде, какво чакате? Разкажете на цялото село. Имайте късмет да дойдете да ми се извинявате. Така. Щях да ви разказвам разказа за... Учителю! Будни ли сте или спите? Защо? Какво има? Не удари ли втория звънец? Какво имаш ти с втория звънец? Просто исках да купя сено за кравата. Продавачът каза, че трябва да отида към 10. Помислих си, че ако тръгна за втория звънец, ще стигна там на време. Това пък какво е? Училище или часовник, който отмерва времето за купувачи и продавачи на сено. Защо се ядосвате? Просто попитах за часа. Ти си мислиш за най-важния в това село. Учителю, какво стана с разказа за Махатма Ганди? Ако не беше освободила страната ни, щеше да е по-добре. Ако не беше хубав, щях ли да ти го сервирам? Или си пий с чая, или си върви по пътя. О, учителю, заповядай. Какво ще пиеш, кафе или чай? Храна. Храна ли? Странно, вчера се ожених, сега вече трябва да ядеш вкъщи, а не в кръчмата. Сигурно е така, защото не искаш да товариш жена си с много работа. Пък и тя може би не може да готви. Жената, за която си се оженил, те чака вкъщи и ти е сготвила, а ти висиш по кръчмите. Не желая да ме излагаш пред хората. Моля те, учителю, върви. Неудобно ли е, като ви гледаме така? Между нас може да има каквото и да е, но не трябва да ме излагаш пред хората. Докато не тръгнеш от къщи, няма да мръдна от тук. Права е жената, учителю. Трябва да си тръгнеш с нея към вас. Какво си се помъкнала след мен? Върви си у вас. Ами ти? Аз ще си ходя където искам, това не е твоя работа. Ако продължаваш така, ще кажа на всички. Какво каза? Че ще кажеш на всички? Говори по-тихо, не съм глух. И така мога да те чуя. Да, и през нощта също.
Аз се примирих с всички твои измами и подли лъжи, но рано или късно ти ще загадиш. Разкъсай ме на парчета, но докато съм жива, няма да ти позволя да се храниш в кръчмата. Да не би у нас да няма ядене. Няма ли някой тук, който да го убеди да си дойде вкъщи? Какво е станало, учителю? Срамота е. Вие сте образован и възпитан човек. Ако вършите подобни неща на улицата, какво ще гледате от учениците? Вие сте човек с авторитет. По-добре идете и се карайте вкъщи. Вървете си. Пусни ми кръка. Не. Първо ще си идеш вкъщи и тогава ще те пусна. Пусни ме. Какво гледаш? Много ли ти е интересно? Върви си. Чухте ли какво каза жената? Вървете си. Яш докато е топло яденето. После като истина няма да го пипнеш. Ако не хапнеш, как ще имаш сили да се караш? Кой аз ли? Аз знам много добре какво правя. Ще ти кажа само едно. Сертините си номера и постановки няма да промениш отношението ми към теб. Как ли пък не? Да не мислиш, че леглото и люлката са най-важното за една жена. Да не мислиш, че няма нищо друго. Така значи. Значи ти си мислиш за много възрастна и много разумна. Искаш ли да ти кажа нещо? Ти изобщо не се доближаваш до жената, която трябва да бъде моя жена. Значи според теб, аз не заслужавам уважението ти. Тогава и ти ме чуй. Я не се казвам рада, ако дойда при теб, без да ме повикаш и без да ме докоснеш. Ще видим кой ще дойде пръв. Тогава, нека премахнем напрежението. Нашата връзка е свързана само с болка и омраза. Какво ще стане, ако нарушиш обещанието? Не си мисли, че само ти можеш да бъдеш толкова твърд. Аз мога да се справим не по-лошо от тебе. И ще ти покажа. Така ли? Ще ми е много интересно да го видя. Добре. Смятам разговора за приключен. Хайде да видим, като ревеш толкова много за обяда, какво си изготвила. Наслагам ли люто? Върви си. Мислих си, че ако остана тук, няма да ти преча кой знае колко на храносмилането. Върви си. Е, здравей, дяки. Защо затваряш вратата? Заради теб се въргали в улицата. Сърцето ми се изцапа. Не мога ли да си го сменя? Иди в банята да го смениш. Значи така си решил. Защо не искаш да се храниш вкъщи? Защо е нужно непрекъснато да ме следиш какво внасим и какво изнасим? Ти непокорните. Майко, татко, заповядайте. Добре дошли. Не съм дошъл тук да подобрявам отношенията си. Дойдох да изпълня задълженията си към теб, като баща. Извикай учителя. Защо го наричаш учител? Не можеш ли да му кажеш зетко или синко? Ти не ме учи. Знам много добре към кого да се отнасям с уважение и към кого не. Върви го, извикай. Я, каква гордост. Сър, дошъл е кметът да ви види. Кметът? Това значи баща ти. Донесли са сестрата. Иди да видиш какво искат. Добър ден. Въпреки, че някои хора не се държат както това, ние няма да им дадем повод да се чувстват ощетени по някакъв начин. Какво е това? В момента не разполагаме с пари, затова дойдохме да ти прехвърлим имотите. След няколко дни жетвата ще свърши и тогава ще можем да ти дадем пари. Значи вие мислите, че сме се оженили за дъщеря и по сметка? Ако не е така, защо ще излагаш пред хората, пиеш е пред всички? После идват другите и ми казват, че се държиш така с нея, защото не съм ти дал сестра. Не се тревожи за честта на семейството си. Този живот може да не съм натрупил голямо богатство, но съм спечелил уважението на околните. Татко,
Много неща се случиха, но това не ти дава право да говориш неща, които не си обмислил. Ти си кмет на селото, но това не значи, че можеш да обиждаш съпруга ми в мое присъствие. Радва ти не се меси. Нямам нужда от нищо. Вземете си нещата и си вървете. Какво да си вземат? За какви неща говори той? Разбирам те. Стремежа си да демонстрираш самоуважение и гордост, отказваш да ги приемеш. Не искам нищо. Ако видя вкъщи само една от тези неща, ще си отида завинаги. Щом ти мислиш така, и аз не искам нищо. До вчера майка ми и баща ми бяха всичко за мен. Но днес моят съпруг е моят Господ. Дъще, ядосахме го и затова си отиде. Но и ти си твърда глава. Ще ги вземеш или не? Няма да престъпя думата си. Знам как да постъпя. Чела съм Рамаяна и знам, че една жена не трябва да пресича линията начертана от нейния съпруг. Мъжът на сита не е линия. Братовчета Лаксман я начертал. Няма значение. Който и да е, важното е, че линията не трябва да се пристъпва. Какво е това? Не ти ли е казал учителя? Говори ми за Рама, но не ми е казал най-важните неща. Чули е как говори? Няма смисъл да я получаваш. Вината е твоя. Откакто се е родила, само я гледиш. Ето ти резултата. Много добре те разбирам, Рабе. Сестра ми имаше същите проблеми. Доктора я посъветва да му дава едни специални таблетки. И какво стана после? Действието им е изумително. Който ги взима в продължение на един месец, дори да е парализиран, ще го вдигне. Рада, вземи тези таблетки и му давай. Тогава не поведнъж ми... Не казвай на никой. О, Боже! Изпълни желанието ми поне тази вечер. Какво си направил? Всяко ястие си сложила семена от сихаджон. Томарчето на детето от два дни не е наред. Доктора ми каза да сложа в яднето семена от сихаджон. Каза, че от миризмата ще му мине. Затова сложих във всички ястия. Помириши, синко. Помириши. Аз вече му дадох да ги помирише. Сега ти яш. По-близо до люлката. Стани да го залюлееш. Не мога да стана. Като ти казвам, че не мога да стана, значи не мога. Престани да ме питаш. Тогава му изпей песничката от леглото. Той нека си плаче. Ти мъхни. Какво си намислил? Щом не искаш, аз ще стана да го престия. Добре. След като не можеш да заспиш, ще му изпея петничка. Семи едно какво ще му пееш. Ти няма ли да станеш да видиш? Не. Няма да ставам, като ти казвам. Като си нервен, кой ти е вина? Спи. Какво правиш? Ти да ме съблазниш. Гладна кокошка прососанова. Каквото си мислиш, такова и виждаш. Заспивай вече. Стига си пяла песни. Обърни си и заспивай. Тази песен как да заспя? Може ли човек да заспи? Какъв егоист ти? Ако на теб не ти се слуша, на него му се слуша. Последно да пее ли? Пей. Yeah.
Беше виновна. Всичко е ясно. Няма грешка. Няма нужда да ми се молите. Аз няма да ви направя нищо. Учителю, до вечера ще ви донесе вечерята. Сине. Майко, моля те. Иди у нас, веднага след като свършиш ще дойда. Това са бижутата и дрехите на първата ти жена. Вижда ли всичко си е на място? Искал ли съм всичко това от теб? Какво като не си го искал? Ние не можем да задържим нещо, което е твое. Държахме ги у нас, защото се надявахме да се ожениш за по-малката ни дъщеря. Но желанието ни не се сбъдна. Затова ги вземи. Вие не знаете истината. Не знаете при какви обстоятелства се ожени. Каквито и да са те, това няма значение. Искам само да предупреди жена си, да ми позволява да виждам внука си от време на време. Няма да искам нищо повече. Няма нужда. Никой не може да ти забрани това. Върни дрехите и бижутата и ги дай на малката си дъщеря. Не ни трябват дрехите и бижутата й. Искаме само внука си.
Ние ще се грижим добре за него. Не си мисли, че искаме да ти навредим. Всяка мащеха в началото обича заварното си дете, но след като си роди свое, тя го засипва с любов и забравя за завареното. Не искаме да сполети тази съдба и нашето. Никога няма да позволя това да се случи в моя дом. О, Рада, слава Богу, съвети на Вайдия помогнаха на мъжа на сестра ми. Сега той няма никакви проблеми. Дори не и да пи нощем. Тя се оплаква, че сега той ни е остава на мира, а моя съпруг въобще не ме е докосвал от деня на сватбата. Не те докосва ли? Нали се оженихте съвсем скоро? Как така не те докосва? Каза ми, че ми налага наказание и ме предупреди да не помислим за любов още 3 месеца и да стоя далеч от него. О, бедната ми, как се примиряваш това? Ако аз бях на твое място, никога не бих се примирила. Рада, учителят изпрати това за теб. Имаш ли някакви новини от дъщеря си? Как е? Какво прави? Шила? Ела да видиш какви бижута ми подари мъжа ми. Истина ли казваш? Мъжът ти ли ги купи или бащата ти ги даде сестра? Как можа да си го помислиш? Откъде ще вземе баща ми толкова пари? Мъжът ми ги сложи със собствените си ръце. Какво са се развикали такива? Кажи им да се махат. Да не мислиш, че ще постъпя против волята ти, ще отида да я видя. Колко пъти съм ти казал, че нямаш мозък в главата си? Тя няма да си отиде от тук, докато не отидем да я видим в целия блясък. Значи върви да я видиш. Почакай дъще. Колко си хубава с тази бижута. Бързо се върни при мъжа си, да не те уроча са някой. Самата аз се страхувам да те погледна. Ти живееш с съпруга си вече 30 години. И какво ти е дал той? Обсипал ли те е така с накити? Не. Видя ли? А аз съм женена само от 3 седмици и мъжа ми ме позлати цялата. Дъще, важното е да си щастлива, другото е без значение. Къде е прочутия кмет? Не го виждам. От мен ли се крие или се срамува да излезе и затова е изпратил жена си? Вече е късно. Ако останеш още малко тук, съвсем ще се стъмни. Бързай да се прибереш. Добре, няма да се бавя. Вкъщи ме чакат съпруг и дете. Теб да не те яд. Можеш поне да се престориш, че отиваш на пазари и да излезеш да ме видиш. Не иска да излезе. Трябва го е, че като излезе да ме види с тези накити, ще хване малария. Е, добре, аз тръгвам. Мамо, бебето глътна монета. О, Боже! Как така е глътна? Имах 2 монети по 10 пенси, а той глътна едната. Хайде, сине, плюй. Пушпа, дай ми детето. Какво ме гледаш? Дай ми детето. Твоето дете глътна? Мълчи, детето е нейно. Що ми иска, нека го вземе. Слушай, между мен и съпруга ми може да има всичко, но това не ти дава право да ми отнемаш детето. То ще остане с мен до вечерта. Всеки ден ще идвам да го взимам. Ако те пита нещо, ще му кажеш, че само ти се грижиш за него. Няма да му казваш, че го оставяш при мен. Ако му кажеш, ще се прибие от твой. Разбрали? Милото ми дете, след като си имаш майка и баща, защо трябва да те гледа някой друг? Може ли друга жена да се грижи по-добре за тебе от собствената си майка? Като пораснеш, ще те направя инженер. Или може би учител като баща ти. Като станеш голям, ще кажеш на баща си: внимавай как се държиш с майка.
नहीं तो कैसे मुकाज़ फिर अपने बाप से कहना खबरदार जो मेरी माँ को सताया तो कहेगा ना मेरा राजा बेटा राजा от устата на детето стича пяна. Бързо го занесете на доктора. Какво е яло? В безсъзнание. Сутринта му нямаше нищо. Какво си му направила? Кой ти разреши да го взимаш от къщата на пужба? Ако си ми направила нещо, оставете кръвгите за друг път. Сега ми кажете какво е яло. Нищо не знам, бях в училището, видях, че хората тичат насам и тръгнах след тях. Може да си му дала нещо. Може да грешите учителя, но я обвинявайте. Но моля ви, направете нещо. Не се плашете. Шоба, ти не разбираш. Само тази жена е виновна за състоянието му. Преди няколко дни тя се закле в името на детето ми. Тогава разбрах, че един ден ще му се случи нещо лошо. Тя беше опасност, която крози това дете. Когато се кле в неговото име, не изпитваше ли поне малко симпатия? Питайте я да ви каже. Точно така. Тогава ти се закле в детето. Не ти ли беше жал за детето? Освен, че си жена, ти трябва да си човек, Рада. За да оправиш собствения си живот, ти отне живота на едно невинно дете. Това е защото детето не е нейно. Ако тя го беше родила, сърцето нямаше да й го позволи. Признавам. Заклех се, това не беше вярно. Накажете ме. Ако искате ми отнемете живота, но спасете детето. Лъжкиня! Нищожество! Да лъжеш и да се кълнеш детето, ще те удуша! Остави я, какво правиш? Като я удушиш, няма да спасиш детето. Ще я убия! Докторе, възможно е Рада да е оставила детето без надзор и то да е глътнало нещо. Вижте дали има нещо в гърлото. Може да се е задушило. Да, детето ще се оправи. Рада, сега детето е добре. Трябва да се грижиш по-добре за него. Предположението ми се оказа вярно. Каква безотговорност? Тя си беше безотговорна от самото начало. Постигна целта си чрез хитрост и безчестие. Какво знае тя за гледането на деца? Благодарение на нея съвета на селото си спечели лоша слава. Грешката е наша. Ние повярвахме на думите и защото е дъщеря на кмета. Докторе, вие спасихте живота на детето ми. Цял живот ще съм ви благодарен. Няма за какво, учителю. Нищо особено. Онзи ден хората ме принудиха да се оженя за дъщеря ти против собствената ми воля. Днес тя показа, че не храни добри чувства към моя син. Аз повече не мога да живея с нея. Така че взими си я обратно. Татко. Ела в мен. Къде отиваш? Чувала Варилал. Аз не съм Варилал. Аз самия Дада Чампаклал. Покойният Чампаклал? Той отдавна не е между нас. Самият аз съм уходил на гроба.
Не мога да повярвам, че ти си чапакол. Тогава слушай да ти кажа каква е истината. Откакто разбрах какво момиче ви преподава, станах от гроба и дойдох тук. Ще постоя само докато бие звънеца и пак скачам в гроба. Дух, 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 защо си дошъл? Само да ни плашиш. Тишина, моля. Надявам се, че всички си носят тетрадките. Много добре. Дошли сте тук, за да се научите да четете и пишете. Който не може да си вдигне ръката. Ти си учен човек. Защо вдигаш ръка? Можеш да четеш и пишеш. Ти си дух на Чампаклал. Ти нямаш нужда от обучение. 10 човека от вас изобщо не знаят, че те ти пишат. Останалите знаят малко или много. Всички, които вдигнаха ръка, да се наредят в една редица. Защо ни кара да се редим в редица? Ясно е като бял ден. Вие не знаете да четете и пишете и ще ви бъде много трудно да се научите. Кара ви да станете, за да ви отпрати. Нали така, учителко? Съвсем не. Те изобщо не знаят да четат и пишат. Това означава, че първо ще научат я. Следвайте ме един по един. Оставете това и вземете дебешира. Тук съм написала буквата А. Вие се опитайте да напишете същото. Учителко, аз не мога да пиша. Моля ви, дръжте ми ръката и ми помогнете. А сега иди да се упражняваш на чина. Мина номера, мина! А сега вие се опитайте да повторите това, което съм написала. Вие му помогнахте, учителко. Трябва да помогнете и на мен. Дръжте ми ръката, моля ви. Не, опитайте сам. Не мога, трепери ми ръката. Не мога да пиша. Куджари, време е да ходиш да се молиш в храма. Имаш си работа, върви си. Ти си дух, ти нямаш работа тук, трябва да си ходиш. Махай се. Стомаха ли те боли? Защо плачеш? Колко пъти съм ти казвала да не криеш топката от него. Защо не ме слушаш? Виж как го разплака. Оня ден заради теб глът на монетата. Ти беше виновен. Пушба? Онзи ден ти си била виновна за това, че той глътна монетката. Учителю, допуснах грешка. Това няма да се повтори. Детето е глътнало монетата, но работата не е там. Боли ме за това, че ти обвини Рада. Защо се въргаля по земята? Когато живота на детето беше в опасност, тя се молеше на Бога то да бъде спасено. И му обеща, ако това стане, да се въргаля по земята в неговия храм. Детето беше спасено, а сега е на Ингрет.
Храната свърши, другите ще идат по къщите си. Защо свърши толкова бързо? Не питай много, а си върви. И няма ли да има храна за нас? Не. Защо? Ще кажа на учителя. Много хора са се оплаквали. Какво става тук? Храната не им харесва. Учителю, той лъже. Някои деца изобщо не получиха храна. Защо? Защото някои ядоха по две порции. Учителю, на никой не е давал допълнително храна. Даде ли? Ако някой се осмели да вземе повече, ще го бият през ръцете. Не е вярно, че сме взимали по две порции. Учителю, някой въобще не ядоха. Как ще обясниш това, че половината момчета не са яли? Раджу, хайде, работата е само да приготвяме храната. Ние не отговаряме за това дали ще стигне. Господарю, елате. Трябва да бъдете много внимателни, като я разнасяте. Оставаш децата гладни и крадеш от храната им, а след това я продаваш. Учителю, не се месете в нашата работа. Няма ли да дойдеш?
बेटी तेंदर भी है। ना बाबा ना। Не мога. Мъжът ми се трепа цял ден. Откъде толкова време да ме заведе на кино? Щом той няма време, ела само ти. Върви сама. Аз съм омъжена жена. Не искам да ходя на кино. Какво става с теб? Защо не искаш? Преди гледаше всички филми и дори забравяше да ядеш. А сега не искаш да дойдеш на кино. Да не би на кончето да му е пораснало урокче? След като се задуми, изобщо не мога да те позная. Едно време беше друго. Защо? Бях дете. По цял ден нямах какво да правя. Избях от къщи, за да спечели любовта на съпруга си. Лепнах черно петно на семейството си, накърних чувствата им. Само и само, за да мога да живея с него. Сега съм омъжена жена. По-скоро ще умра, отколкото да изляза от тук. Не искам да ходя никъде. Било то на кино, било то другаде. От ранни зори до късна вечер имам работа. Цялото ми време минава в слугуване. Сутрин да му направя чай, да му стопля вода да се изкъпя, да му сготвя, да го изпера, да смеля брашно. Защо ми е да ходя на кино? Рада. Правя кафе. Ей, сега ще го донеса. Не искам кафе. Приготви се. Ще те заведа на кино. Не това. Това е добре. Закъсняваме. Ще изпуснем филма. Шила! Аз, съпругът ми и детето отиваме на кино. Заключи вратата и да тръгваме. Това е паднало снимката. Утре сутринта ще сложа друго стъкло. Чале, чале. Остави я. Не, почакай първо да помета парчетата. Уша! Ние с мъжа ми отиваме на кино. И детето идва с нас. Ще убия само до вкъщи и веднага се връщам. Отивам да им кажа, че ще ходим на кино. Няма нужда да разтърбяваш на цялото село. Не забрави да минеш през къщи и да кажеш на нашите, че тримата отиваме на кино. Боже, какво си правил? Защо ти е подото лицето? Мастерката му го е прибила от бой с едно желязо. Не му давала да яде нищо. Момчето й казало, си пий на мен малко, а тя почервеняла от яд и го ударила с нежежената пръчка. От самото начало си знаех, че ще стане така. Какво е виновно детето? В началото го обичаше като своя дете, но като се роди нейното, отношението й се промени. Всичко стоварва върху него, целият свят. С всички мащехи е така. Всяка мащеха се държи така. Бог да опази детето от неговата мащеха. Страшно ме боли глава. Хайде да отидем друг път на кино. Не съм ги бутнала нарочно. Изплъзнаха ми се от ръцете. Що за живот е моя? Всячески се опитвам да правя добро и все нещо изниква. Вместо да умирам бавно всеки ден, по-добре Бог да ме прибере веднъж завинаги. Тогава ще свършат теглилата ми.
Ако искаш да ми кажеш нещо, кажи го направо. Не обичам някой да ми говори с заобикалки. Аз съм селско момиче. Как искаш да говоря? Не мога да се изразявам точно. Съпруга обещава на жена си да я заведе на кино и тя е щастлива. Но на средата на пъти и казва, че го боли главата. На това ли му викаш говорене си за обикалки? Само за това, че не сме гледали филма Бълбашоган и Жупъл. Не си заслужава. Цялата ми съдба е само огън и жупъл. Женена съм от толкова време, а какво получих в замяна? Откакто сме женени, да съм те молила да ми купиш сари или цвете. Водя на радостен живот. Днес ми се отдаде възможност да отида с теб на кино. От радост едва се държах на ръката си. Но ти ми отне и тази малка радост. Какво ти има? Нищо. Теб какво те затяга? А Давид как си е? Извика ли лекар? Не. Мислех си, че си извикал. Това поне ме зарадва. Но каква ти радост тая къща? Съдбата ми е отредила да проливам сълзи и да тъгувам. Какви глупости говориш? Отидох при майка ти и казах, че повръщаш. Казах и да дойде колкото може по-бързо. И какво й каза? Казах и, че само повръщаш и тя ще дойде да те види. О, Боже! Женени сме вече 6 месеца. Хората вече се чудят дали съм бремена или не. А ти си отишъл и си казал на майка ми, че дъщеря й повръща. Все едно, че си й казал, че ще ставам майка. Как можа? В цялото село ще се пусне слух, че съм бремена. Тогава хората в селото тълкуват много грешно това нещо. А как да го тълкуват? Откъде да знаят, че между нас няма нищо? Що за драма се разиграва тук? Бързо върви да кажеш на хората. Иначе всички ще се стъкат тук. Какво става? Защо не ги предупредим? Поздравления, Рада! Да си ни жива и здрава! Да ви е живо и здраво детето, сине. Днес ти даде на старото семейство една нова радост. В този благословен от Бога ден ти ни донесе хубави новини. Трябва да почерпиш. Разбира се. Трябва ли да пропусна? Дъще, сърцето ми прелива от радост. Така и трябва. Хората говореха какво ли не по ваш адрес. Говореха, че той повече не може да има деца. Как така ще има дете? Това не е нищо. Знаеш ли какво каза вчера продавача на цветя? Каза, че Рада се е заклела в детето и е излъгала. Затова ще остана без деца с цял живот. Цялото село знае, че дъщеря ми се греши. Тя те обвини на него, но все пак ти е приятел в своя жена. Освен това, ти си я дарил с дете. Браво, моето момче. Благодаря ти. Какви егоисти сте само? Когато работата опре до мен, идвате и ме будите посред нощ. А когато се случи нещо хубаво, ме забравяте. Защо говориш така? Иди да прегледаш Рада. Сър, вземете колкото пари искате, но добре я прегледайте. Като дете си, какво си се развикала? Не се плаши. Днес лекарите имат такива инструменти, че раждането не представлява никаква трудност. Кажи, докторе, момче ли сте или момиче? Ти какво се разпореждаш там? Като баба ли се чувстваш? Няма ли да ни кажеш какво ще бъде? Защо мълчиш? Мълча, защото още не е дошло време да се празнува. Повръщането не се дължи на бременност, а на нещо друго. Дъщерята е прокълната.
Бачу. А сега ще направя така, че цялото село да разбере какво си направил. Не се притеснявай. Той получи това, което заслужаваше. Можеш да бъдеш сигурна, че той повече никога няма да те закачи. А ако случайно стане нещо, обади ми се. Тук ли е учителя? Тук е. Какво искаш да кажеш? Вързала съм го за края, но го отвържеш и да си го вземеш. О, Боже, съпруга ти е къде-къде е по-разбран. Този разговор е между мен и теб. Какво го намесваш? Защо изведнъж така се разгневи? Обидих ли те с нещо? И аз самата не знам. Щом те видях, тялото ми се наелектризира. Не одобрявам жени като теб. Цял ден остава в училище без да яде нищо. Когато се връща вкъщи, ти пак си с него. Не знам какво точно те привлича в него. А, ето го идва. И да не му кажеш, че съм ти се карала. Но дори и да му кажеш, няма да е голяма беда. Так му ще му дадеш още една възможност, за да ме намрази. И като влезете вътре, ще те пита дали искаш чай или кафе. И аз да му кажа, че съм пила току-що кафе и да си тръгна веднага, така ли? Точно така. Не виждаш ли, че влиза мъж? Оправи си поне сарито. Шоба, защо те нямаше днес? Училището беше пусто без теб. Днес имам специален повод. И какъв е той? Дай си ръката. Какво си намислила? Насред пъти ли искаш да подам ръката си? Първо ми я подай. Не тази, другата. Ти ми помогна толкова много. Беше ми като брат. Отнес ти си мой брат, а аз съм твоя сестра. Върви, за не си подаръка на жена си. Няма много пари, но ето ти 2 рупи. Само 2 рупи? О, братко, много си стиснат. Ако намериш повече от 2 рупи в джоба на един учител последната седмица на месеца, е истинско чудо. Тя прояви такова уважение, нарече те братко, а ти като истински скъперник и даде само 2 рупи. Няма да обеднееш, ако и беше дал 10. Аз ще ти дам от негово име. Ето, вземи. Няма нужда. 2 рупи са достатъчни. Не, не, вземи ги. Ти нарече съпруга ми брат. Това е чудесно. Ама защо стоите на вратата? Влезте. Ще ви почерпя. Влезте да си поговорите на спокойствие. Хайде, заповядайте. Какво чакате? Дошла съм по една много важна работа и трябва да говоря с него. Говорете, кой ви спира? Нали преподавате в едно и също училище? Сигурно имате общи проблеми и искате да ги обсъдите насаме. Мога ли да говоря с него? Разбира се. Нали вече сте брат и сестра? Можете да отидете и да го разговаряте където искате. Нямам нищо против. Хайде, върви с нея. И не забравяй, тя те нарече братко. Като ви видят заедно, хората от селото могат да започнат да говорят. Но вие не им обръщайте внимание. Познавам съпруга си много добре. Няма за какво да се притеснявам. Какво толкова важно имаш да говориш с мен? Сина на кмета е в твоя клас, нали? Да, но е слаб ученик. Опитах се да го накарам да учи, но нямаше резултат. И аз сега разбрах. Вчера идва баща му. Каза, че ако го пуснем да мине трети клас, е готов да взе 2000 рупии. А ти какво му каза? Казах му, че ако предложи поне 5000, учителят може да си помисли. Не знаеш ли, че да се получава турушвети е незаконно? Не се притеснявай. Да не мислиш, че предишният учител не е взимал подкупи. Защо ти трябва да си по-различен? Ако един учител е допуснал грешка, това не означава, че всички трябва да го правят.
по една мащеха се държи зле с заварното си дете. Защо трябва всяка мащеха да го прави? Смета не е говорил за сина си. Излъгах те, за да мога да ти покажа грешката. Преди да се ожени, всеки мъж иска момичето, за което се жени, да е девица. Същото е и с едно момиче. Жена ти пренебрегна това. Тя те прие заедно с детето. Рада те избра за свой съпруг, въпреки че ти се държа зле с нея. Не знаеш колко много те уважава тя. Но въпреки всичко я подозираш и мислиш, че ще се превърне в лоша мащеха. Не го приемай като лекция от учител, а като молба на сестра към своя брат. Помисли върху това, което ти казах. Е, аз трябва да тръгвам. Съветът на селото много се радва, че проявявате такъв ентусиазъм в усвояването на материала. Доволни сме от показаните резултати и министерството ни изпрати нова учителка, по-образована от Шоба Деви. Казва се Рани. Рани, добра ли е? Много добра. На колко години е? Само на 90. Съветът се надява, че и при новата учителка ще проявявате усърдие и ще учите с желание. Това е в интерес на цялото село. Дойдох да ви благодаря за вниманието и интереса, който показахте по време на съвместната ни работа. Но ето, че дойде време да ви напусна. Защо вленчите? Толкова време ни учихте да четем и пишем, а сега? Така ви държахме ръката. Сега си отивате. Кой ще се отнася към нас с такава загриженост и любов? Не се безпокойте. Рани е много по-добра учителка от мен. Иска ми се да вярвам, че и при нея ще се учите със същото желание. Заповядай, Раниджи. Добър ден, деца. Миличкото, защо плачеш? Гладничък ли си? Ей, стигичка, ще ти донесем млякото. Подръж го за малко. Почакай малко, детето ми. Не плачи. Ей, сега ще дойде млякото. Раза, побързай. Детето ще се скъса от ръка. Още в 8 ти казах, че трябва да го събудя, за да го нахраня. Но ти не ми даде. Каза да не го будя и да го оставя да спи. Ето ти сега, 12 и то се скъсва от ръка. Рада, детето не спира да плаче, дай му млякото. Не плачи. Айде, няма нищо. Не дай да се дареш така. Мъкни, мъкни или ще те наплескам. Как може да му се караш, когато плаче? Млякото е готово вече. Сложи му захар и напълни шишето. Хайде, милото ми, успокой се. Не плачи. Татко идва. Какво има? Стомахчето ли те боли? Никога не си плакал така. Какво да прави? Не мога да намеря биберонта. Знаех си, че ще заправим нещо. Точно когато детето плаче и ти не можеш да намериш биберонта. Да не съм ме загубил нарочно. Защо ми се караш? Thank you.
го залъжа и да го успокоя за малко. Ако беше продължила да плаче, щеше да се задуши. Винаги ли ще го обичаш така? Дори и след като родиш собствени деца? Виж какво, аз не съм Рам Хануман, за да срежа сърцето си и да ти покажа, че в него лежите само ти и твоето дете. Защо ме подозираш постоянно? Трябва ли непрекъснато да ме караш да роня сълзи и да страдам? Поджари. Каква благословия? На нещата. Кравата ражда теле. Добър ден, учителю. Някакви добри новини? Или идваш да уговариш церемонията по пробиване на ухото на Малки? Не. Идвам да се причисти. Да се причистиш? За първата ни брачна нощ с Рада. С кого? С Рада. По 5 рупи на глава. Бога те благослови. Тук ли да отслужим или да дойде у вас? Винаги ли ще го обичаш така? Дори и след като имаш собствени деца? Саркар! Упълномощен съм да обявя, че правителството открива център за семейно планиране в село Бартапур. Всички мъже и жени могат да се възползват от услугите му. Детето на мен и отиде до Бартапур. Защо? Каза, че си изпратил да свърши някаква работа там. Правителството открива център за семейно планиране в село Бартапур. Всички мъже и жени могат да се възползват от услугите му. Заповядайте.
Името ви? Рада. Мислиш ли си, че като ни унижиш пред цялото село, това ще остане безнаказано, а? Но се излага. Ето, че дойде и нашия час. Сега ще видиш. Андажай, влезте. От операционната. Не се плашете. Разбрах всичко и затова не я оперирах. Само изложих упойката. Ще се събуди след половин час. Тогава ще имате възможност да я отведете вкъщи. Наистина няма за какво да се притеснявате. Аре, Раджа, бета! Синко, днес е специален ден. Не трябва да ни успокоиш. Синът ми е много умен. Веднага разбра думите си и спря да плача. И ти не трябва да говориш. Учителю! Учителю! Нали ме помолихте да дойда в деня на първата вибрасна нощ? След като мислих дълго, накрая реших този ден да бъде след 3 дни. Когато луната навлезе в първа четвърт, мисля, че ще е най-подходящото време за първа брачна вечер. Тогава разположението на звездите е такова, че стимулира мъжкият индивид повече от женския и това пък подпомага явното й. Вече няма нужда. Днес този ден настъпи. Разбира се, за такива работи не е нужно да се фиксира дата. Те стават сами. Ти още ли си тук? Моля те, върви си. Трябваш. Той ще си отиде и без друго. Ела. Чули? Тя ме вика. Хайде, всички знаят, че днес е първия ден на нашата любов. Идвай по-бързо. Хайде, имам си работа. И ти върви да си извършиш твоята работа. Довиждане. Довиждане.